На всеки 5 минути някъде в света едно дете умира при насилие. В България всяко второ дете е в риск от тормоз. Всяко пето страда от физическо насилие вкъщи. Недостиг на социални работници, претоварване и текучество на кадри. А закрилата на децата е в ръцете само на 670 социални работници на терен, които да припознаят техния случай като свой. Ние очакваме те да могат да проследяват всяко едно дете. Много често обаче това не може да се случи. Сами разбирате, че при такава ситуация той не може да бъде реална подкрепа на всяко едно отделно семейство, на всеки един случай, до който достига. Към това може да добавим и чисто административната тежест, бумащината и така нататък, формализирането в някакъв момент на случаите поради невъзможността да се работи реално на терен. Има отдели, с които работят с един социален работник с понад 100 случая. Но факт е, че има и отдели, в които работят с 15 случая. И всъщност част от нашата задача е да изравним натовареността, като обезпечим онези отдели, където, да кажем, натовареността е по-голяма. По данни на Агенцията за социално подпомагане, най-натоварените области са София, Пловдив и Бургас. Статистика на МВР показва нарастване на случаите на домашно насилие. Случаите и сигналите са с различна тежест и различен интензитет на работа. И във връзка с този анализ ще преценим къде социалните служби или дирекциите имат нужда от подкрепа от хора, да бъдат така назначени още социални работници, за да може да се върши работата по-адекватно и по-компетентно. Оказва се, най-големият проблем, пред който е изправена системата, е именно човешкият ресурс или по-скоро липсата на такъв. Системата на закрила има изключително спешна нужда от основна реформа. Тези недостиги на специалисти във всички области, текучеството, което дори когато имате добре обучени и се инвестира в обучение на специалисти, след това те напускат системата, се оказва, че всъщност няма как да се получи цялостна подкрепа. Дори самите семейства или деца не могат да създадат една тясно доверителна връзка с социалния работник или с специалиста, който работи с тях, защото той е претоварен или защото има риск той един месец да бъде тук в следващия вечер, да не е част от тази система. Към момента стартовата заплата на един социален работник е близо до минималната работна заплата. Опитните взимат около 1400 лева. Само за миналата седмица 28 социални работници са връчили своите молби за напускане. Аз съм от 30 години в системата и съм водила разговори с много социални работници, които се сълзи на очи и казват, че много обичат работата си, но натоварването наистина не може да бъде понесено на фона на заплащането и поради тази причина те напускат. Имали сме такива и които се връщат, защото разбират, че всъщност това е тяхното поприще. Това са хора, които решават съдбите на деца и на родители. И при висока натовареност, при ниско заплащане, при много отговорни решения, които те взимат, осъзнаваме, че това изобщо не е привлекателна професия и тези, които решават да остават в нея, за мен те са истински герои. За социалните работници, които все още влагат време и енергия да помагат на хора в нужда, остава надеждата за по-високи заплати. А всяко дете, жертва на насилие, заслужава качествена помощ и подкрепа. Често това зависи от координацията между институциите. Говорейки за насилие, ние не говорим за проблем, който е отговорност на една система или едно ведомство, или едно министерство. Това е проблем на цялото общество и е крос-секторен и междусекторен проблем. Имаме система за закрила на детето, която от гледище на всички анализи, които са правени през последните години, не е добре финансирана и не е добре обезпечена от към кадри. Най-големият недостатък е координацията между различните органи и системи, къде се срещат, как се срещат, как работят заедно, как изработват общ план за детето и какви са ролите и отговорностите на всеки една от тези институции около детето в този план. Често, за да дефинират риска нашите колеги,
Те се нуждаят от много бърза обратна връзка и от образователната институция, в която е детето, и от личния лекар. Или не я получават на време, или понякога даже с неверно съдържание. Това неразпознаване понякога на местна почва, на това, че органа по закрила не е само отдела за закрила на детето, а с всички професионалисти около детето, дори ако щете и по-широката общност, налага намесата на държавните институции, на централните институции, които да напомнят, че социалната работа не създава насилието, не създава риска и не може да го реши сама. Все пак, един от добрите примери – взаимодействието между общинските и държавните структури в Пловдив бележи видим напредък. В шестобалната система един много добър можем да сложим. Ако преди години със сигурност нямаше да сложа повече от среден 3,5, а тук за няколко години много бързо така подобрихме оценката си и се надявам още съвсем скоро да можем да се поздравим с отличен. Мисля, че имаме пропуски всички системи, както и нашата, разбира се, но със всеки изминал случай, който работим, виждам как нещата се подобряват. Комуникацията ни е много близка, много активна, много динамична. Понякога решения се взимат в рамките на няколко часа от получаването на сигнал за дете в риск. Така че на това ниво, на ниво експертиза, на ниво оперативна социална работа, смятам, че са се разработили ни много добри взаимоотношения. Трудностите са от гледна точка на това, че броя на постъпващите случаи на деца в риск не може да бъде контролиран, не може да бъде планиран. Недостатъчния човешки ресурс като брой хора, невъзможността новите хора, когато дойдат, да имат достатъчно време да бъдат обучени, да бъдат въведени в работата. Комплексът в Пловдив вече 18 години предостави услуги за деца в различни ситуации на риск. От около 10 разполага и с така наречената синя стая. Една от първите в България. В случай на насилие, именно предразполагащата обстановка и спокойствието, което излъчват тези помещения, може да се отразят добре на детето. Едно дете, когато напусне прага на своя дом, то става дете на всички нас. Имаше едно момиче, което беше изнасилено и 9 пъти я разпитваха различни системи по различно време. Естествено, накрая на нея беше писнало и се беше затворило и не искаше въобще да се разпитва. Много е важно детето да бъде изслушано по щадящ начин в така наречената синя стая от първия момент, тъй като честа практика в годините беше, когато, примерно, едно дете жертва на сексуално насилие бива разпитвано от няколко системи по няколко пъти. Това, освен че ретравмира детето и го затваря, след това то не продължи да поддържа определена версия. Имаме такива конкретни случаи, в които дадените първоначално показания пред полиция, които са били под формата, например, на беседа, след това и те не могат да послужат пред съда като доказателство. След това тези показания се променят. Докато при използването на тези щадящи помещения и щадящи методи, те стават в среда, в която се прави запис на разпита и той в най-често бива един път. Тоест не е необходимо детето да бъде разпитвано допълнително след това в съд и от различните институции. Към настоящия момент данните за сигнали и случаи на деца в риск се събират изключително тромаво от различните институции. Затова и от Държавната агенция за закрила на детето започват разработването на регистрационна система, която да обединява всички сигнали. Но колкото и съвършена да е една социална система, ако няма подаден сигнал за насилие, тя остава с вързани ръце. И на фона на случаите от последните дни и месеци е видно, че има още път, който трябва да извървим на ниво обществено осъзнаване и да започнем да приемаме всяко дете като свое.
За да не стане така, че докато някой от нас си затваря очите, а друг си казва, това си е тяхна работа, няма да се меся и това мен не ме засяга, там някъде, между четири стени, гласът на едно дете в риск заглъхва в очакване на подадена ръка за спасение. И това може да е последната му надежда.